Животът на Васил Левски е невероятна история, изпълнена с смелост, саможертва и безгранична любов към България. Той е един от най-значимите и вдъхновяващи личности в българската история, оставяйки след себе си наследство, което продължава да вдъхновява и днес. Роден в Карлово на 18 юли 1837 година, Левски прекарва детството си в скромни условия, но с ясна визия за свободата на родината. Още от малък той показва изключителна решителност и стремеж към знание, което го отличава сред връстниците му. В ранните си години Левски посещава различни училища и манастири. Тези институции не само му предоставят образование, но и го вдъхновяват с идеите за национално освобождение и духовно възраждане. Именно в манастирите той започва да осъзнава значението на свободата и независимостта. Именно там, благодарение на своята смелост и сила на духа, получава прозвището Левски. Това прозвище става символ на неговата решителност и непоколебимост в борбата за свобода. През 1862 година той се присъединява към първата българска легия в Белград, поставяйки началото на своята революционна дейност. В Белград Левски се запознава с други революционери и започва да изгражда мрежа от съмишленици, които споделят неговите идеали. Васил Левски неуморно пътува из България, създавайки тайни революционни комитети. Той вярва, че само чрез добре организирана и координирана мрежа от революционери, българите могат да постигнат своята свобода. Неговите пътувания са изпълнени с опасности, но той никога не се отказва. Той е твърдо убеден, че единствено чрез обединени усилия и добре организирана мрежа, българите могат да постигнат своята свобода. Левски работи неуморно, за да обедини различните революционни групи и да ги насочи към обща цел. През 1872 година Левски основава Българския революционен централен комитет в Ловеч, превръщайки го в сърцето на революционното движение. Ловеч става център на революционната дейност, където се планират и координират действията на комитетите из цялата страна. Съдбата обаче се оказва неблагосклонна. Въпреки всички предпазни мерки, които взема, Левски е предаден от свои съмишленици, което води до неговото залавяне. През декември 1872 година след предателство, Левски е заловен край Къкрина. Това е тежък удар за революционното движение, но Левски остава непоколебим и смел до самия край. След тежък процес той е осъден на смърт чрез обесване. Процесът е изпълнен с несправедливости, но Левски запазва своята чест и достоинство. На 18 февруари 1873 година Васил Левски е екзекутиран в София. Неговата смърт е трагична загуба за българския народ, но тя също така вдъхновява нови поколения революционери. Смъртта му не бележи края, поставя началото на нова епоха. Левски става символ на борбата за свобода и независимост, вдъхновявайки българите да продължат неговата мисия. Васил Левски остава вечен символ на свободата и героизма за всички българи. Неговото наследство продължава да живее в сърцата на хората и да вдъхновява нови поколения. Неговата история продължава да вдъхновява поколения в борбата за свобода, справедливост и достоинство. Левски е пример за това как един човек може да промени хода на историята и да остави незабравима следа. Нека никога не забравяме думите му: ако спечеля, печеля за цял народ, ако изгубя, губя само мене си. Тези думи резонират и днес, напомняйки ни за важността на саможертвата и отдадеността към общото благо. Васил Левски, апостолът на свободата. Неговият живот и дело са вечен пример за смелост, решителност и любов към родината.